И ето базата отново в действие. Сега да видя ще фана рибата. Скочи. Скочи. Един път, ама не можа да я фана. Това е Косовинова. Или ще вкача, или само ще дърпа. За да се показва. Ще дръпне. Така да се гледа преди перката. Айде да се подготвиме за такова. Кипчосване. За кипчосване. Опа, няма. Да така и прекарах, че снимам с едната ръка. Ето го. И базата се усмихва. Ето я.